Един призив към всички хора, които са на работа в цялата тази система. Ако във вас е останало сърце и душа и наистина сте там, защото сте там да браните народа, а не да браните тези мафиоти, свържете се с нас, дайте ни информация, ще намерим начин скрито да го пратим до европейски институции. Между другото, сега започваме една такава кампания в цяла Европа с над 1000 блогъри, влогъри, журналисти на опозиционни медии. Ще направим достояние всякакви престъпления, които правят лично Бойко Борисов, Делян Пеевски, Иво Прокопиев, и в цяла Европа ще запалим 1000 огъня, които да знаят самите европейци за престъпленията на тези хора, защото много хора казват за България не им пука, обаче в Европейския съюз, ако има такава мафия, почва да им пука на самите европейци какво се случва в Европейския съюз, и това нещо ще накара европейците да негодуват, да правят проблеми на собствените си правителства, и тогава вече те наистина трябва да получат правосъдие.